Аз казвам Тодор Пеевски, накратко ме викат Тотю или Тоти. Занимавам се с огнен бой. Преди няколко години дойдоха една много добра група в България, главно в Смолян. И ги видяхме ли как въртят, обаче аз си виках, това викам никога няма да започна, защото все пак е нещо уникално, да владееш шоу, не е нещо уникално. След години една моя приятелка ми каза, че може да върти. И аз се помолих да ме научи там на основните движения. И тя каза окей. И започнахме с по-елементарните. След време тя спря да ме учи и аз започнах с интернет, да взимам движения, т.е. да крада идеи от интернет. И така 4 години вече не съм спирал да въртя. Имало случаи, в които по цял ден от 8 часа сутринта до 8 часа вечерта аз не съм спирал да въртя. Просто забравям за абсолютно всичко около мен. Единствено е важно това, което е в ръцете ми. Това, което ще покажа на хората около мен. Най-важното е да им хареса. Така като чуя възгласи, примерно някакво такова. Просто се чувствам адски яко. На мен това ми е адреналина. Когато харесат това, което правя, значи съм оценен, значи не го правя на празно. Значи радвам мен, радвам и околните, което е хубаво. Съм се замислил, не искам да оставам в града. Макар че кофти това, което мисля, но не искам да оставам, тъй като ако се развия тук, което едва ли ще стане, ще съм нещо от сорта на изтривалка за обувки. Да поясняваш. Хората ще ме тъпчат постоянно, аз не искам да бъда тъпчен, аз искам просто да бъда човек. Искам да се развия, тук не мисля, че имам реализация.